Здравейте отново, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се пряко от Морската градина на Варна, откъдето ще ви предадем и последните серии при мъжете преди финалите от третото издание на Международния кросфит фестивал Варна Throwdown 2019. Аз съм Красимир Николов, а до мен мой гост коментатор е представителя на спортен клуб 13 от София Димитър Ангелов, ако не се лъжа. Точно така, той отдели от целното си време да помогне с професионалния си коментар. Включваме се точно когато започват на преварата в хит 15, серия 15 за мъже скелт. Сега ще видим и участниците, за да може и нашия гост да сподели своите очаквания. В първи коридор Стефан Кръстев, във втори е Радислав Владимиров, в трети Владимир Чернат, в четвърти Виктор Ценов, в пети Явор Алексиев, в шести Марио Валериев, в седем Бруно Енрикеш, испанец. Да, Бруно Румен Хаджи Тонев е в девети, Елхен Жуков, най-вероятно от Беларус или от Украина, Украина по-вероятно, и Емилиан Николов в последния 10-ти коридор. Господин Ангелов, имахте възможност да наблюдавате и вчера първия състезателен ден, днес отново втори. На какво ниво е тази годишното издание на Варна CrossFit Throwdown 2019? Много по-сериозно от миналата година. Нямат нищо общо, момчета. Всичките са израснали, всичките правят много сериозни тренировки. Физически много подготвени, психически, ментално, всякак. Сега ще видим. Голямата битка, предполагам, че ще е между Явор Алексиев и Марио Валериев. Марио от Перник, Явор тренира спортен център Европа. Стефан Кръстев може би ще издържи доста, Емилиан Николов също има доста въздух. Бруно Енрикес доста изморен беше вчера, особено на комплекса с значовете. Ето го старта. Това са най-добрите момчета, реално от скалираната версия, която е с малко по-леки упражнения, отколкото елитната. Няколко думи за всеки уред, да не кажеш. Колелото по принцип се оказа, че не е от най-долюбваните. Ужасяваща машина. Значи всички машини, които са на този принцип с калории, метри и така нататък, е много трудно, защото един път като набереш скорост, тя не ти позволява да намалиш, защото ако намалиш темпото, изпускаш инерцията, която си създава, и после за да наваксаш, става още по-трудно. И затова нямаш избор. Трябва да даваш газ до края, докато направиш калориите. 12 калории, бързо 15 са 15, да, 15 вече, да. Ами бързо са на първия рунд. Ще видиш някъде към 12-13 минута колко бавно ще ги гребат. Преминаха вече към тази мъртва топка, да. Този комплекс е най-трудният, може би, до момента, защото първо, че 18 минути, възможно, най-много рунтове, но второто гадно нещо в него е, че първият рунд е изключително спринтов. Всички играят за възможно най-бърза тайбрек. И това изразходва, дигат пулси, изразходват всичката си енергия, за да го направят възможно най-бързо. Ако го нямаше него, реално всички щяха да подходят много по-внимателно и леко в комплекса, за да могат да издържат добре до края. Да се разпределят правилно силите. Точно така. Но сега са предизвикани от организатора да играят за тайбрек, който им носи точки за финала. И всички ще дадат всичко от себе си, за да свършат възможно най-бързо. Ето Явор вече е на лъста, за пръсти към лъст. Един по един момчетата се качват. Изключително. Това може ли да им заиграе лоша шега, ако се разделят на макс в началото и до края вече? Нямат избор. Нямат избор. Организатора така го направи, че нямат избор. Но боят е брутален вече. Те са изморени, три комплекса вчера. А 18 минути за кросфит състезание, особено когато имаш две упражнения въздух, две силови, едно гимнастическо, изключително трудно. Виждаме, че са долу горе на едно ниво, всички са на... Ами сега ще видим. Поред за началото. За началото, да. След 10-та минута вече нещата се променят много. Да уточним хвърлянето на топката, колко килограма е тя и... 9 килограма за мъже, 6 за жени. Височината на мишените е 3,05 за мъже, 2,75 за жени. Това е в център на мишената, който виждат зрителите. Допълнително има и клек, който седите следят да се изпълни. Упражнението е изключително тежко. То е много хубаво като кондиционно. Значи започва се с пълен клек под паралела и след това трябва топката да бъде изстреляна в определената цел. Като може да са от кръгове, може да е на стена, зависи да е над тая цел. Като че най-ли се изглежда гребния тренажер или така изглежда? Гребният тренажер е сложен по средата точно за това да ги убива. Колелото бутат с ръцете и с краката. След това имат силово упражнение от Strongman, прехвърляне на топка през рамо от земя.
Много неудобно, аз се опитах. Значи, много е трудно. Там си има техника. Това упражнение идва от стронгмен. Повечето момчета, които не искат да правят технично упражнението, изразходват много енергия, за да я дигнат на ръце и да я прехвърват. И губят време. Каква е рецептата, тънкостта, каква е? Трябва да я сложат първо на коленете, за да я прихванат хубаво и след това да я обърнат с гърба. Не се обръща топка на ръце. Има много силни момчета, които не им пречи, обаче не могат да разберат, че това изразходване на тая топка след това им пречи да дърпат на гребния транжор добре. Тук трябва да мислиш много и да всяко едно упражнение се опитваш да спестяваш това, което може, за да можеш да си в топ форма до края. Гледам, че не са подготвени момчетата изобщо. Значи всичките са с черни тениски, голи, нито един не е с бяла тениска, бяла кърпа или бяла шапка на главата. За да умекотява поне значи. Естествено. Им явно не отдава толкова голямо значение на това, но всичко е важно. Ами, ще го отдадат следващата година, няма да се така. Всичко рано ще... или късно опита си казва дума. Ще видим, Марио и Явор ще се бият много в момента. За трето-четвърто место на комплекса предполагам, че ще има четири момчета. Виктор Ценов ще се бие, Стефан Кръстев, Емилиан. Ще видим, Бруно Енрикев, доколко разбрах е 72 кг. Може да си кажеш, че всичките упражнения тук ще го затруднат. Единствено лесно упражнение за него е пръсти към лос. Но ще видим. Ти каза, кои са подходящи килограми, примерно? То няма така точно като... Няма. Горе-долу 80-83 кг може би е най-добрата пит форма за този спорт, защото нито си тежък, нито си слаб, добра мускулатура. Изчистен. Има... Изчистен, но в този спорт трябва да имаш и малко мазнина. Значи прекалено от чистата сепарация на момчетата не им позволява. Вчера видяхме в водата, че всички, които бяха на струни, се оказа, че студената вода ги блокира, въздух, пресечени, така нататък. Значи ако... Ако това работеше в плуването, Петър Стойчев щеше да е изцибрен като културист, а той всички знаем, че не е. Да. Така че, особено в такива комплекси, като днешния сега 18 минути, ако нямаш мазнина, която да те поддържа до края, ти си обречен. Креатина изчезва за 10 секунди, 15, там до минута, зависи кой как е подготвен. Въглехидратите, гликоген и така нататък изчезват накрая, остава само на мазнина ти помага. Правилно ли изпълняват комплекса там? Повечето от момчетата, да. Повечето от момчетата, да. Но имаше, на предната група имаше доста много репове, съдиите доста ги санкционираха, но... Видяхме екзотичен представител от Египет. Срещало си Омар, с тях на международната сцена. Да, момчето тренира в Командо Фит София при Ники. Той е бивш гребец. Ако имахме някакъв сериозен комплекс с много метри гребане, ще ще да ги убие. Но тук вече всичко е... Но ето го, Виктор се връща, почва нов рунд. Горе-долу върват заедно момчетата. Те след 10-та минута вече ще може да видим нещо така интересно. Не, аз само ще го сложа. Ще видим нещо много... Интересно е на RX да видим дали момчетата се затворят първия рунд под 2 минути. Което да, на момента е 2, 2 и 30. Да, напълно възможно е... Но и времето става все по-горещо. Е... Никой не ги е карал да се записват в елитна дивизия. Да. Нали? Имаш ли възможност да наблюдаваш и така да нарече нежен пол, тук трудно би казал, при жените и при дамите? Така да. Доста изваяни фигури видяхме. Ами, тук така е. Ще разберат и нашите момичета, че не е толкова важно как изглеждаш, какво можеш в кросфита, защото те не са на състезание по визия. Да, останах впечатление, че почти всички фотографи и репортери около румънката Александър Олжук бяха. Ами, сега тя заслужава адмирация. Изключително красива жена на 35 години, майка и така нататък. Това да поддържаш такава форма и да си хем, физически хем и визуално. И държи добро ниво. Много да. Трудно. Много трудно. Особено на лоста беше с много плавно, така с изящно ги изпълняваше. То не е, може би. Тя за първа година сега е в мастъри. Но знам, че е печелила доста. При... Много. Сме се засичали още отдавна, нали ти казвам, по стезания в Европа. Израсна за 3-4 години, разликата е огромна в нея. А мастерите са току-що напуснали вече активна състезателна дейност. Точно, сега, 35 години навършени и започват вече в тази дивизия. Нормално е, при нас килограмите вече се усещат по съвсем различен начин. Топката от 50 кг, ако сме метали на ръчички, е така през рамо преди, сега вече малко по-внимателно трябва. Трудно е. Как се предпазвате от контузии?
С добра загрявка. Ами кажи речи, повечето не се предпазваме. Ние сме си малко диви петли, но виж сега, един треньор, ако не мине през всичките етапи, няма как да стане добър треньор. Трябва да разбереш кое какво, как пречи, кое помага, по какъв начин и така нататък. За да можеш да си контролираш атлетите. Иначе, както има една дума, треньор без травми няма как да те предпази от тия травми. И това е. Само с книги не става. Все пак е важно да поддържиш и по-голямо спортно дълголетие. Нали, естествено. Борбата е до края. И сега как с 6-7 момчета заедно на машините и се открояват само един-двама, които слизат по-рано. Много труден комплекс. Това е ужас. Явно Борката тук се е погрижил да ги затрудни максимум. Много. Много. Не знам тази година. Но... Значи не знам какво ще бъде следващото. Има ли по-труден комплекс? Има ли може би ще бъде измислен? А, всичко може. Всичко може да се измисли тук. А за финалите? Имахме и 5 км тичане една година за време, трябва да ти кажа. И то беше сутрешен комплекс, като след това имахме още 3 през деня. Борката винаги може да изненада с нещо лошо. Обича ги тия работи. А, интересно, че споменахме, че имало е такива други състезания в международни, където знаят предварително какви точно ще бъдат упражнения. Да, комплекс, да. Сега той ги пази в тайна до последно. Значи само първата година, когато организира състезанието, ни прати на всички по имейлите упражненията и бехме доста подготвени за самото състезание. И да ти кажа, битката беше много зрелищна, защото всички момчета беха тренирали комплексите. Сега обаче... нямаше телевизии, не ни отразяваха, снимахме само с телефони. Трябва да ти кажа, че такава битка не си виждал. Ние бехме повечето треньори. Беше ужасяващо. И не знам, моя съвет е другата година да покажа комплексите по-рано, за да могат да минат всички пред тех и тогава вече боя ще бъде брутален. Защото сега да ни доста са изненадани, някои точно, трудно влизат. Да. Има и някои, които не може, като приема вчера трудни движения. Дибол, примерно, момчетата и момичетата повечето не са правили, защото дибол няма навсякъде, всяка зала и така нататък. Но пък той явно си обича да си ни изненадва. И... Така, вече 10 минути според теб почваха ли да ги напускат силите или още имат? Абсолютно. Ако преди това гребеха калория, ето ние не може да видим таймера, калориите на колелото за 30 секунди, сега ще виж всички ще гребат по една минута. Вече и ръцете им си изморени, не могат хубаво да бутат. Разбрах, че могат и без ръце, но... Да, може да, но побавно... ръцете помагат. Но си ги пазят пък за захватовете, лост, да. За лоста, за гребането, за топката. В случая краката ли са пак най-важни или... На колелото не, на колелото е цялото тяло. Крака и ръце. На гребния тренажер също крака и ръце. На дибола, който е между тях, пак крака, ръце и гръб. На лоста изглежда упражнението, че само висят на ръце, но реално пак цялото тяло се натоварва. Защото... Изглежда лесно. Ми много трудно, трябва да ти кажа. Особено след тия три упражнения. Целият комплекс включва абсолютно цялото тяло. Няма някъде където нещо да почива. Интересно, че и за жените беше същия. Няма, няма разделение. Няма разлика, естествено. Тренират кросфит, да се бият. А специално твоите създатели ти казват в залата, че случва се да им повишаваш тон. В смисъл, възприемат ли всичко, слушат ли, дисциплинирани ли са? Повечето да. Има си изцепки, нормално е. Повечето са дисциплинирани, слушат. Особено като се развикам, слушат доста. А това са нормални работи. Няма как да не се караме, особено когато те искат да се развиват много. Влагат се усилия, нерви и така нататък, защото иначе няма начин. И ако се в тинейджерска възраст ги вълнуват и разни други работи, спазват ли режим? Аз имам двама състезатели, които бяха много добри на миналата година, но и двамата, момичето си хвана гадже и приключи със спорта, момчето пък тотално се отказа, не знам по каква причина. Така че тинейджерите, да ти кажа, много трудно. Минава са постоянни или как? Не са постоянни, да ти кажа. Да, става а то, ако искаш да постигнеш нещо, трябва да се трудиш и да си жертваш личния живот. Абсолютно. Не става и, и кросфит, и дискотеки, и алкохол и така нататък. Не става. Двете нямат нищо общо. Е, предполагам, че има някакви такива моменти между след състезания, когато може да отпуснеш. Така, и да, отпускат се повечето хора, но да ти кажа... Най-великият борец за всички времена на Русия казал, че след Олимпиадата, ако Олимпиадата е била вечерта, трябва на другата сутрин да си в залата. Ако, тя вече състезанието, е минало, ако състезанието е било сутринта, пък трябва след обяд да си в залата. Така че, ако искаш да си топ атлет, и 3 дни са много почивка.
Не казвам, че не трябва да има. Трябва да има почивки, трябва да има месеци с леко натоварване. Всичко да е регулирано. И така нататък, да, но отпуснеш ли се за повече от 5 дни, край. А преди състезание как влизаш в режим, такъв състезателен? Просто почваш да дигаш повече натоварването, увеличаваш леко килограмите, храната започва, трябва да се изчисти доста. Защото... Да, храните на режим? Ами изчиства се храната, за да може да не ти пречи абсолютно нищо. Няма нищо страшно в един шоколад. На всички се опитвам да го обясня, особено в кросфита. Значи ти изразходваш толкова много енергия тук, че един шоколад не е страшен. Въпросът е да не го казваш сутрин, обед и вечер това нещо с този един шоколад, да. Или всеки ден. Защото има хора, които психически постоянно се успокояват така, а един, два, стават три, четири, пет и то вече става трудно. А преди малко видях доста от създателите в тази жега преглъщата срещу тях, така зрителите с кенчета бира изпотени. Така не ги... Опитват се да възстановят. По принцип бирата има хубав въглехидрат в нея и протеин. Няма никакви мазнини. Не забранява, значи. А, не. Естествено, значи мъжете за какво са, нали, трябва да пият бира. Въпросът е да не е всека вечер. Защото всеки казва, нали, аз не пия алкохол, аз пия много малко, една ракия или една водка вечер или една бира. Ама като ги сметне за 7 дни се получава, че всеки е изпил 1 литър концентрат или 3 литра бира, което не е вече добре. Разбираш ли? Да. Може би за тези, които не спортуват. Да, да те, ако искаш, но алкохол, трябва да се внимава много с него, защото... Цигарите, предполагам, също ви вредят. И... Цигарите също вредят. Са... Да ти кажа, ако идеш на републиканското по лека атлетика на националния стадион, ще видиш всички лекоатлетисти пушат. В тия среди съм бил доста и борци познавам и така нататък. Доста всички се успокояват, но виж, психически няма нищо това лошо да се отпуснеш с 4 или 5 цигари за деня. Това, те не могат да правят нищо друго. Нито могат да пият, нито могат да излизат на дискотека, нито могат да ядат торти. Така че сега... Сега на много навлиза, даже тъй като напоследък има... Извлича се едно масло от семената на... на разни растения, които бяха забранени преди. И сега вече има такива... хранителни добавки. Так, първа навлизат в този спорт, ще видим, рекламират ги доста добри атлети, които отпускат мускулатурата. Има изключения, аз бих ти казал, ето Христо Стоичков, Ивайло Маринов, олимпийски световни величини, които пушат. Аз съм личен приятел с Гонзо. Гонзо в най-добрата си форма пушеше по 2 кутии черен Давидов. И тичаше може би най-много от всички състезатели там на футболисти на терена, така че цигарите не са. Алкохола пречи много. Има предвид, че алкохол и прекаляването с шоколади или. Даже проблема не е в шоколада при нашите атлети, проблема е в тези мазнини, гадни съставки, които има вътре в шоколада, а не самата захар. За Гонзо само мога да допълня, че аз съм работил с него няколко години, като беше треньор в Черно море, наистина и професионалист, доли като треньор. Абсолютно. И дори да е бил до сутринта, така и случвали сме да усъмнем, продължава и седно, че не знам как издържа. Съм бил на рожден ден с него и знам, но изключителен. Сериозен, много вътре. Всички не могат да се. Да. По принцип нас са ни надарени. Българите сме надарени. Особено от към атлетизъм. Стига да спазваш някакви нормални норми. Всички са силни мъже и жени, но много фактори тук вредят на спорта. Все пак да се върнем към финала на тази серия. Какво става? Виж вече как се разделите. Битката е голяма, да, до голямо разделение, да. Един е на машина, един е на топка. Просто е брутален. Брутален комплекс. Много. Тук вече след 15-та минута се издържа само на психика. Интересното е, че момчетата не дават задна. Ако забелязваш, че при момичетата имаше прекъсване на топката или на лоста, слизане от лоста, сега при тия момчета няма. Абсолютно всички серии са unbroken. Абсолютно по никакъв начин не позволяват нещо да ги забави. Почиват единствено между упражненията, поемат въздух и продължават. Ето... Имат стимул, все пак класиране на финал. Естествено. Сега се бият за место на финала. А публиката, така, като слушаш ти, поне си участвал много състезания, вдига ли ти, помага ли ти, като си много изморен? Не чуваш никаква публика. Да, трябва да ти кажа, че трябва всички заедно да започнат да викат, за да можеш да чуваш нещо. Ти до такава степен си превъзбуден вътре, пулса на 180, всичко бучи в тебе. Мислиш само за упражненията. Много редко можеш да чуваш нещо. Е, за това повечето абсолютно никакъв смисъл няма един треньор да седи. Ето в момента виждаме треньора на Марио Валериев от Перник как вика. Нито може да го чуе, нито по някакъв начин той да му помогне отвън. Той не го чува в момента, той е избранчал от това.
Ма сравнително така запазвам, изглежда другите рухват буквално на земята. Е, това са най-добрите от скалирана. Най-добрите момчета от скалирана. Сега ще ви мерки. Като ниво, добре ли го прави в тази серия? Пак ти казвам, тази година момчетата, всичките и момичетата са много по-подготвени. Красота да ги гледаш, правилни движения. Слушат съдиите, не е като некога, нали, да се кара тоя съдията, оня се кара, трети се кара, вече всички слушат съдиите, внимават. По-малко вече грешни опити отчитаме, смисъл, както абсолютно. Ти каза, че въпреки, че се случват все още. Е, случват се, виж, да, то много репа по някой път и не е и нарочно, случва се. Случва се да кривнеш без диск, да паднеш или така нататък.